Един час в интернет или един час в библиотеката? Мисля, аз предпочитам, никога не бих си, интернета не може да ми замени четенето на книги. Нещо, в което мрежата е незаменимо. Лесно достъпната информация. И спестява пари за телефон. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Да кажем такива като мен. Аз наистина миналата седмица ми се случи 2 дена да нямам интернет и отидох при един приятел. Как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Аз дори за себе си малко трудно бих могъл да си го формулирам, просто знам какво е и за какво служи. Може би ще го заведа в интернет клуб и ако това успее да привлече вниманието му, то след 2-3 часа ще има достатъчно добро обяснение за себе си. Кое е откритието, което ще измести мрежата? Може би ако имаме имплантирани компютри в главите, ама то тогава пак ще е същото. Дабл, ау или give me 5, как общуваш? По трите начина. Телевизор или компютъра би изхвърлил? Телевизора би го изхвърлил по принцип, не го гледам вече от сигурно 6-7 месеца. Какъв би бил светът без интернет? Какъвто бил преди 20 години. Какво е количеството интернет вредно за здравето? Това вече зависи, смисъл какво търсиш, не знам какво количество интернет би било да бъде вредно. А към кого задаваше въпросите си преди да откриеш Google? Jeeves. Случаи, в които си почувствал силата на www. Когато много успешно трябваше да изпратя един проект и нямаше интернет. Всичко ли е възможно в мрежата? На практика да. Колко струва целият интернет? 22 лева на месец. Концерт по интернет или концерт по радиото? Концерт по интернет. Да очакваме ли следващия ви албум в интернет? Най-вероятно да. Кое е най-яркото ти преживяване в интернет? Не мога да се сетя.